Здравейте, тук аз съм Събран, сме с Сирокс и BAMAP и днес играем в SAMAP сервер. Сервера е FreeRAM и в момента чакаме Илян да дойде да ни вземе с хеликоптера. И ще го бием хора. Идвам. Аз си вземам базука. Аз ориш ли? Вие с мотори ли сте? Да. Аз ви виждам. Къде си? Ага, ето. Базуката и акато. Готов ли? Взема ли всичко? Аре, Иляне, каца. Чакай да. Махни се оттам, че те загазвам. Аз би си махнал, аре. Къде сте? Къде е това? Те го ебе, ти не го ли виж? Аре да не дойдат тук да ни изнасилят с базуки. Аре, аз рипам. Ще влезем назадно. Леле, аз свалих морето. Ей, Иляне, я каца. Не си кацам. Не. Ценал съм. Ама тук е такова дупка. А, така вече. Може да се влезе. Аре, вас се рипай. Сега отивам от китайския град. Без да слизате от моторите. Ди, аз мога да се намахна при Илян. Ева ти газаро, гледай. Не бе, без да слизате. Ако е. Сега не Отиваме в китайския град. Взлетехме ли, аз тук нищо не виждам. Да, аз виждам. И да ме горе коалец си изфърли. Оно тук се бава мамата. Аре, тръкма гуми вас. Не се... Не, карайте вътре. Добре, добре. Как Назад не на го спаднеш? Как ще спаднеш? Карайте, те разбиеме. Да, ще прости, бе. Как се обърнем, гледай? Надолу ли караме? Аз изобщо не мога да мръднем. Добре, добре, айде. Не карайте, бе, човеци. Не караме. Аз да накъцах при Илян. Ще правим сега. Разбиваме ли се? Разбиваме ли се? И чушме на този главата. И аз така. Аз седим на едно место, бе, тапанари. Епа, де мръдни. Карайте още, карайте. Никой Не не караме. кара, бе. Оно само ни мръда. Гравитацията не привлича. О, сюрприз! Опа. Паднах. Аре, честито. Аз съм извън от мотора. Не, аз паднах тук, що. Аз съм вътре, аре, карай. Оф, добре, аре, вървете. аз Отиваме къде е това, кажи го, китайското мостче, нали? Нали бе? Да. Аре, аз съм там. Иля ми свърли от мотора. Иля ми свърли от хеликоптера и он се разбил в водата. Умрехте ли? Не, он се разбил. Не. Ето го. Аре, да ти по-бърже. Чакаме се на летището на китайското. Добре, Добре, айде. се кача. Сега пачак там ли трябва? Аре, тук на мостчето на китайско, това червеното бе. Добре. Аз съм на него. Тук кога не гони ония шлак, помниш ли? Карай, как да се качим от тука, бе? Оно нема место. Че вземе една лодка. Аз Аре. съм там. Трябва да се качи на лодка. Чекай, оно гледа къде ме пусна. Къде сте сега? Аз вас май го виждам. Не го виждам. И вас къде биш хауса ли си? Я минавам през лодката, тала на лодка не се... качих се. На биш хауса ли си вас? Не, чекай пак наса всичко. Качи се, Че бе. се качим, бе. И къде сте, кони тайна? Аро, отивайте къде китайското. Качи се, бе. Джи. Не става. Ще справиш ти, бе. Ти ми се телепортираш, бе, бара. Ди. Те опри си. Аре, бе, къде сте, бе? Отиваме къде китайското. Ще остана, бе, лодката поднесе. На кой мост? Аз чуем на този другия червения, не, на този другия по-големия мост. Не, този са Ще железопътните, остана, бе, лодката поднася. Пъти ли ще оправиш ти, бе? Лодката за нас е на небо надесно. А не, че ти не може да караш. Та пак, я карам се едно, нека да се ударим. И оно заврати. Та се карам. Ти не мога караш. Бата, аз съм трябва къде вас по-бърче. Опа, аз се карам на Ние грешно. сме почти там. Почти сме там. Карам с 160, бе, брат. Вероне, брат. На кой мост се чекаме? Китайскио, то червенио. Ние сме там. Не сме тука, бе. Там сме. То е първият Вижте мост. къде сте, това е първи мост, така. Нагоре сме аз. Та лодка след малко се закачи, ура, това е висока. Ето я. Видех? Аз ви виждам.
на брега, чекай. Оти напред. Елате под моста, аз черпим отгоре с мотор. Аре, искате ли? Нема. Голема ли ви е лодката? Голема ли ви е лодката? Да бе, ама Няма. нема, аре. Аре, Васи, чекай, бе. Ай, бай. ади мо, слизате ли са там? Тебе, ние сме на попато за червени. Аре, аз съм на червени вече. Изчекай. Ама, то за влаковете червени или други червени? То за влаковете, други не е червен. Принцип, май. Червена, аре, аз съм там. Добре, аре, седем. Седем. Илян, къде е? Къде Ето да го знам? Сириус на картата. Ето го си, блайн. Кара по моста. О, не, ето го с мотор ли си, бе? Как се казва моторо? Energy 500 е най-горе. От си там долу, бе, от тук горе. Кара се, чекай малко. Jetpack. Как ви се казва? Energy 500. Аз съм такъв. Ари, да бе, нямаш, сигурно. NRG 500. НРГ 500. На него трябва да се обясни като на умни. Добре, рипе, добре. Да се качвам, да се качвам. Кажи се на моя миш. Не, не да се сме. Да, вадим пиштоли. Да си гръмнем мотор, дай по-напред. Вие нагоре на червения мост ли сте? Ще на нещо ми заби. Абе. Ето те тебе, бе, те не ли виждаш на карта? Къде сте? Те! Слеп ли си, не си ли? Чао. Така ми лаги, че не знам сега какво правим. Сега се телепортирахме от други край на моста. А4 милион, не, аре. Аре, сега че търсим хора. На летището има много хора. Е, там има един с жълто, видиш ли го? Е, там долу е. Вас видя ли го? Не бе, та пак! Мислех, че се успееме. Аре, взимай и сега джетпак. Чекай, ти лути си не джетпак. Джетпак, поне хард. Качвай се. Та не заебаха. Що? Лодка ли взима? Лодка ли взима? Сега си взимам джетпак и се махам. Аз съм тук, ето на Мишо. Аре, аз съм там. Добре, аз взимам мотор. Тук има... това е там. Аре, Вас, идвай. Дали да вземе една кола за трима? Най-добре, че съм. Я слезем. Дай вземе една тартак. Ти че Аз ще караш? карам. Добре, айде. Вземи чита. Читата не е за такова. Аре, демете си чита, аз съм с друга. Ама ела на Абе, кола. ела се качи при нас, бе. Къде сте вие, бе? Е тука. Аре, сега че вземе една 4 врати. Е та, не знам каква е, ма взим. Да, Е, тук. бати жигулата, бати. Ета, та на Аре, та на Васе. Аре. Она за Има драма. ли? Дали че мога да се качим аз? Да, с две бе, изчекай. Не. Оно си пише ето. Е това, диди и гангстери, бе. Ти си отзаден, съжалявам. Как? Аре бе, Г. Не, та няма седалки. Дава. Васе, цъкни F11. Не, ебам се. F1. Тей. От таксито, аре. Не бе. Ета, не. Изреди и сите. Лимузината, А, аре. качи се. Верно ли лимузината ще возьме? Представяш ли, бате, сега се покажем пред джама като някакъв. Гледай се. Аз се показах. Вие вратите ли си затворите, тапаци? На отворени врати да са течени. Ала не може да мине. Че бутам, сега че бутам, чекай. Аз слизам да бутам. Але, бале. Не мога да слезам. Стих се. Аз съм отгоре на нея, не ме. Сега ще тепат, влезни вътре. Не смеят. Опа! Не знам как седим още, ма. Е, тук има някакъв. Вас я чекай. Вас Добре, изчекай. ти връви. Взимам с друго. Е, тук някъде има някакъв. Слизай. Оте слизам бе. Оте, тук някъде има някакъв човек. Горе на лифто е май. Къде? Горе на Нямам лифто. с джетпак. Не, това е... Не знам. Качате се тук, качате се. Ще търсим други хора, това няма какво да се Че си взем оръжие. Сега, къде сте? Ай, там долу има Как двама. се взимаш от джамо, бе? А? Как се взимаш от джамо? Тъкаш десен бутон на мишката. А, да, ето. Задър ще излезнеш май автоматично. Чакай, че минало. Ето тук има хора, ето тук има хора. Мишо, спри. Оти? Спри. Ето тук долу има хора, бе. Спри ти казах. Те. Що искаш, не? Така ще не капако.
Не, ще мина. О, мага. Да мина на други. Затова ли си захме? Да. Аре, там долу има човек, май. Аре, къде има хора? Тук долу имаше бе. Ето, идва. KFC. Видите ли? Ето го. Двама са, аре. Ама ние става таратайка, знаеш кога ще ги фанем? Още не се наприли убава кола за 4 човека. Осе ви го, той избега. Давай, че го настигнем. Вие го дупчете, така. За в учените. Ще го шивнем! Спуках в губата. Бегай! Че Заби. гръмнат. Нема, они си репернаха. Дупче, ти и ти са? Репер! Кой е F1 репер? Готово. Къде са? Пак за малко черците. Горе ли са? Не, тук са. Къде са? Мама им дев. Ето като. Ей, ге. Дупче бе. Докато мръзат. Генгста Варс, бе. Опа, той ме обсъди от тиквата. Запали се пак. Репер! Готово бе. Аз вече почвам да се чуем дали да не карам на F1. Изгорете ги бе. Той един чумре, айде. Ще умре. Айде! Умре. То полете! Къде ми заде колата бе? То е флайхак, бе! Не бе, може. Излете той, давай газ, друг да търсим. Ето тук има някакъв. Къде? Надесно. Надесно. А не, по пъта. То е флайхако! Ето. Ето. Дупчи. Докато Дай мръзат. назад, че гръмни. Ще гръмнат. Бърна бе, ти гърми! Аз ли бе? Сери се губа... Гледа то, ще прави, бе! А да ме майка, сега ще го настигне сега долу, че го фанем докато пада. Чакай да нападне на тебе само. Не, тегла. Не, изфрачи да ме. Стой надалеч от тебе. Да, бе, сега тук ще падне. Как върчи то букук, бе? Да, може да има някакъв... Нещо, дето ние не знаме как да го включим. Махни го, махни. Той Например, флайхак. долу е. Прелете над нас. Сега попна. Мани го то. Добре, ето тук имаш още един Ти видео. си друг. Ето къде май имаш. Иди на летището. Къде? Ето къде има един бе. Виж, ще оправиш бе, ще удараш. Кой се удара, бе? Ти не му караш, бе! Шш. Слушай. Горе има един. Ти не можеш да караш. Кога съм се ударил, бе, бате на... То пак същия бе, тъпли си, то лети. Ето Алекс Це, то друг, бе. Ето то... Лети. Тук има един син. Не, той е горе, къде си беше. С Това да мобилето. се качиме. Мани го бе, оси го. Някакъв по земята. Ти са на сградата горе. Други къде има тук наблизко? Кой не стреля бе? Аз. Тук други няма наблизко. Нека Оси други слизаш, карат. Мишо. Нека други карат и ви ме Аз. нервират. Казахте, че не мога да карам и аз се убедих. Аз си се карате. Ще направих. Добре, цъкнах г... Аре. Аре, качвайте се. То ли шпидир ми ще кара? Аре. Гледай го. Кара и спокойно. Ето го. Ашлака. Йо, бе. Не храни ма. Пахна го гумите. Аре, та чува. Първата жертва, виждаме. Докато мръда, бе. Умре. Топа е назад, не, приятел. Аз ще го тепам. Аз. Аз ще го тепам. Това други са накъсан. Кой ще го тепа? Абе, Гледай го това. Кой го тепа? Он не излезна. Аре, това, карай по това. газ. Скрилекс, караме по Скрилекс, май. Така не беше? То лети също е. Поли го. Аре, заеби. Това като не е APB, бате. Сме се качили такива. Контрол. Не знаеш. Цикни контрол. Оти. Контрол. Това има нитро. Купа ли? Аре бе. Отин пуши нитро. Лев Зад контрол. нас! Зад нас! Иляна, лев контрол. Зад нас, бе! О, ти го не тъп, но не знае десен Знам контрол. как е бе. Те. Къде е? Аз нищо не виждам. И аз нищо не виждам. На лево, аре бе, изпуснаме го! Газ! Ще го фана група. Е, Сега е това. момента да включиш нитрото. Ето го! Аз се резнем право него. Дръж го Назад! Еба ти обръщането.
Сега таратайка вас не може да си кара. Оправих колата, беше задимило. Знаете ли, че никой няма да даде? Един, даже това не сещате за убийството. Ето тук горе има двама. Аре, ето тук. Дали че скачаме в рулото. То сега слиза надолу, знаеш. Да, по китайската уличка. Ето го. Преследвай го. Това ли? Шибни го отзаде. Пърно. Гумата! И аз всичко му спя. У главата. То кове бе, то не мога му свалиме кръв. Дупче бе. Ам почени си катери. Още Кола. един специално. То не мога му свалим кръвта заедно. Чупете колата, А колата. не, вече почнем да му свалим. Бате, аз те цъкаме в едно да ви Репер! Аз се цъкнах. Ти са двама щаци. Има дубава кола. А един има умре. А, не. Репер! Да, вие го... Иляне Оти- репер! Папак. Ами, но може си те да го правят. Не само това къде кара. А, така сите. Ама Ако трябва си малко чумрете вие, нали знаете? Той аз не знам от колата, мам. Ама не шляк и по-близо до него. А, тук. те. Минус един. Аре, ой, там, Аре горе да ме. приключваме този клип. О, то с- Достатъчно време. Бага, аз слизам. Чакайте, не слизай, бе, тапак. Аре, аз Я, не бе, знам. Качвайте се бързо. Аре, достатъчно този клип дълъг бе! Колко Добре. е? Колко е? Откъде знам? Аре, умрех. Добре, айде, перфектен завършек. Това беше всичко от нас, на клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, абонирайте, сабскрайбвайте и харесвайте клиповете, добавяйте ги в любими там, който си искате да приете. Аре, чао! Уа!